Здравейте, фитнес маняци! Отново сме в студиото на Фитнес Мания. Отново съм аз тук, Козела Survivor. И днес ще ви говоря за други хора. Ще видя дали ми отива да съм водещ. Искам да ви представя две уникални момчета. Дидо и Владо. Владо и Дидо. Не знам защо си приличат много. Аз нещо ги бъркам. Брати ли сте, бе? Да, бе, близнаци. Така ли? Къде гледаме? Значи Владо е с черната, Дидо е с бялата. Ти момчета са близнаци. Личи ли си? Да. Значи ти момчета са близнаци. И отново са близнаци в спорт. Тренират културизъм, тия копелета. Днеска ще ви ги представя, да видим какво могат. И двамата вече се състезават повече от 3 години. Имат известни успехи. Няма ги казвам аз какви са успехите, ще ги питаме те да кажат за какво става въпрос. Кажи, батенце са, от колко време дигаш, какво правите с брат ти, къде се запалихте, къде се запознахте с брат ти изобщо? Такива неща не интересуват нас. Какво правим? От 5 години тренираме, така по-сериозно. От 3 години се състезаваме. 3 години се състезават? Да, малко спряхме да се състезаваме. Що бе, бат? Почнахме да учим и няма пари. Няма пари, нали? Мамо стара, тия пари навсекъде. Нема, батко. Кой първи влезна в залата, ми кажете? Кой първи влезна в залата? Двамата заедно, обаче той тогава беше счупен на пличица и аз дигах повече. Колко годишни бехте? 15. 15. И какво? Имаш ли такива разни каяни, такива да викат, мани са тук, бе, пречиш ми, не? Остай ми уреда, бе. В началото да ни не е странно, поехме да тренираме 3 месеца в едно мазе, като яхнахме тогава. Абе, що не ги обаждате тия работи по-на време, бе? Аз като отидех като щиглец и не века само разкари се от уредите, бе, копелдак. И аз хода, бате, и само бате може ли, бате може, махи се от тук, бе. Сфинктер. Такива работи. Добре, момчета, какво ще ни покажете тази седмица? Как тренираме? Как тренирате? С какво ще почнем? С гърди. С гърди. Ти? И аз. И ти гърди? Да, ние заедно тренираме еднакви тежести, еднакви програми, всичко е еднакво. Едни тежести ли дигате? Да. Верно? Да. Кой е по-як от двама? Аз съм по-голям, по-як, не си ли личи? Колко си по-голям, бе, бате? 5 минути, 5 см, 5 кг. 5 см, 5 минути. А тук? Колко си по-голям? Пак 5 см? 5 мм. Не. 5 мм. Добре, кой ще е първи? Аз, като по-як, той ще да ме пази. Добре. Казвай, батенце са, нафърлите ми на бързо тренировчета. Това ще бъде, горе-долу като схема. Почваме тук на Смит машината. На Смит машината, като лежанка. Защото няма лежанка. Няма лежанка, пък и тук по-безопасно. Чакай, батенце са, искам нещо да кажеш докато дигаш, нали можеш? Казвай. Какво да ти кажа? Какво правим в момента? В момента с малка тежест загрявам, мускула да е подготвен за по-големите тежести, по-сериозните. Добре. Сърцето да се научи да работи. Сърцето се научи да не работи. Белите дробове да дишат. Благодаря, обичам ги тези приказки. Нервната система и тя. И така. Как изолираш трицепса от това движение, ми кажи? По принцип. Изолираш ли го? Стремиш ли се да изолираш трицепса или не? Стремя се повече с гърдите да работя, лактите като са Как го постигаш? Кажи го, защото това е доста трудно. Лактите... Кое ти помага? Дългогодишният опит ли ти помага или... Опита. Научаваш се да се контролираш мускулите и... Така, това го кажи на нашите зрители, малко... много важно. Синхрон на мускулите, лактите. Много хора ме питат, добре бе, правя, вика, лежанка, ми расте трицепса. Какво не правя? Ето, сега им го кажи на зрителите. Значи на тях генетично трицепса ми е по-силният мускул и гледат да слагат повече килограми, а не да усетят мускули. Като сложат повече килограми, на трицепса му е по-удобно да вдига и расте трицепса, гърдите не се натоварят толкова. Не е удобно и така. Ето, приятели, една много голема истина. Не бухайте огромни килограми, за да станете огромни. Това не е пътя. Работете с номинална тежест, с тежест, която ще ви позволи да работите качествено и добре. Големите тежести водят до големи травми. Давай, батенце, казвай. Значи продължаваме с второто упражнение за гърди. За горната част на гърдите. И с дъмбели брат ми ще помага отзаде и това е. Давай, приятел. Шоу, аз, шоу! Казвай ми през това време, какво се стремиш по време на това движение? Стремя се да разтворя максимално гърдите, лоста при лежанката пречи и няма как да се разтегне мускула толкова. Също така се стремя да бутам нагоре, а не да разтварям лактите в страни.
Много важно нещо. Много важно нещо. Разтварянето си го правя после с флайс. Тук няма смисъл. Тук е само бутане. Само бутане. Коя част на гърдите натоварваш това движение? В момента горната, защото съм вдигнал пейката под наклон. Това също е важно. Наклона. Как го избираш наклона? Според какво? При всеки човек е различно. Аз го правя с малко по-нисък наклон от обикновеното, защото иначе рамото много ме боли. Обикновено на 25 градуса. Така, какво правим сега от тук нататък, братини? Сега вече като се загрети хубаво гарите, малко кофички да понаправим. Малко кофички. Че в началото на тренировката много ме болят тук. Много се разсягат. По-ред, нали? И също, ако правя кофички в началото на тренировката, мога да направя дори над 20-30. Така вече съм изморени гърдите и правя нормално 8 повторения. Както е за растеж. И също, ако правя кофи в началото на упражнението, може да ми се измори трицепса и да спра, а гърдите да могат още да вдигат. А така трицепсът си ме е здрав и вдигам докато гърдите вече са изморени. Яко. Покажи ни, бате. Да, и тук застави сме, да сме в кадър. Чакай да му подам. Разкажи ни нещо за темпото, за амплитудата, ако има нещо интересно. Амплитудата гледам да пускам максимално додолу, да разтегна хубаво гърдите. Лактите ги спъвам и тях. Гледам по-бързичко да не се моря много. Наклона на тялото. Как? Кръстосвам краката, ги давам назаре, да може малко да ми се наклони тялото, да не е вертикално надолу. По-добре го усещам така. Чакай, че се закачих тук. Скоростта на изпълнение каква е на това упражнение? Скоростта аз го правя по-експлозивно така, по-за напомпане. Не го правя бавно, концентрирано, по-бързичко така. Това искаш да кажеш, че ти напомпва мускула и му увеличава обема. Демек търсиме тук културистичния момент, така ли? Това вече го правя към края на тренировката, да може да се напълни мускула с кръв и като пия после един протеина по кръвта да стигне лесно до него. Разбрахте. Благодаря. Кажи. Аз нещо за кофите. Има разлика между тези за гърдите и за трицепса. При трицепса лактите са близо до тялото, при гърдите трябва лактите да излизат малко по-широко от тялото и също при кофичките за трицепс тялото е по-вертикално изправено, докато при изгърдите с краката се накланиш тялото да легне малко. И така, my friends, пристъпваме към последното упражнение за днеска. Кой ще го показва? Влади. Да, флайс ще покажем. Аре, Владка, покажи какво правим на флайса и за какво иде реч и що е то флайс. Избира се малка тежест, защото много травми могат да се въведат, така дори късене на гръдния мускул, защото е много разтегнат и няма да се изпълнява правилно, ако се огледим тежестите. Важно е да се прави много бавно и ръцете в лактите да не се свиват, леко са свити, но не се мърдат по време на движението. Като заковани, като на Буратино с лепенка. Да, същото. И вече при последните повторения, ако сетим, че тежестта много натежава, като свием леко лактите, всъщност олеква. Колкото по-изпънати са лактите, толкова повече тежи. Така, достатъчно за днес. Запознах ви с две мои нови приятелчета. Ще продължиме утре отново с нова серия и с нови тайни, които те ще ни отворят. За повече информация повтаряйте след мене www.fitnessmaniatv.com. Аре да си ходиме, че ми писна. Това предаване се